котците от такова. Здравейте на всички и добре дошли в нашия канал. Ние сме Моника и Котцето. Каналът е Моенко, не е само на Моника, да, защото написахте. Сега ще правим едно предизвикателство, което на вас ви е може би много познато, защото всички го направиха, само не и ние. С предположение, на които ние ще отговаряме, вие ни ги дадохте в Инстаграм на нашите сторита, които поснахме много отдавна. Да се рекламираме. Тук може да ме последвате в Инстаграм. Моя ще го напиша, не е някакво. Може да го напиша. Предполагам, че Котцето яде повече вредна храна от Моника. Не е вярно. Всъщност, вярно е. Вярно е, ти ядеш повече вредна храна, ти ядеш от всичко по много вредно. Аз поне... Напоследък. Аз примерно си имам някакъв... Затова съм заформил буски. Ето и двамата. Аз имам поне един такъв cheat day, както се казва, в който си ям всичко вредно, което си искам, обаче през другото време се стремя да ям повече само. Моника е много сериозна. Тя на принципа карам 3 км с колата до фитнеса, за да изтичам 3 км на пътечката. Да, ама поне правя нещо. Така, предполагам, че обожавате Stranger Things. Да, обожаваме. Чакаме да излезе следващия сезон. Не ми да кажеш. Що не си свичера на Stranger Things? Да, всъщност много харесваме Stranger Things. Кой да му каже един хубав сериал, ако не аз? И казах му го и той не спря да го гледа. Предполагам, вие постоянно се карате. Не. Не постоянно се караме. Не се караме постоянно. Тук на видеото поне 2 пъти. Глупости. Аз понякога се цупа за някакви неща, ама после е нищо. Едно нищо, нали? Букети подаръци. Глупости. Тези неща са много тъпи да ги говориш сега. Така във всяка връзка си има проблеми. Да, има. Проблеми, да. Цупа се като всички момичета, е нормално. Предполагам, че не слушате БГ музика. Аз слушам. Кажи какво слушаш? Слушам всички БГ изпълнители. Ретро, там какво беше? Класика, Лили Иванова, Славка Калч. От Лили Иванова до Папи Ханс. До Папи Ханс. Аз слушам, напоследък почнах да слушам, иначе не ги знаех. Иначе аз го научих да слушам такава музика. Признавам се, да. Сега Искрата има много хубава песен. Да. Предполагам, че не гледате други влогари. Гледаме, Монко гледаме. Стани Стефи, не знам дали ги знаете. Не, гледаме общо Флапа Бум ТВ гледаме. Гледаме общо всички български влогари. Да, почти всички, които ги знам там. Някои изключения, нали? И общо взето и от Америка гледаме. Да, гледаме много влогари. Гледаме Шейн много гледаме, той не качва вече, да. Предполагам, че обичате много да гледате сериали. Да, много гледам и аз напоследък много се запалих, по цяла вечер кисна в Netflix и каквото ми излезе си гледам и после си казвам на Моника и тя там така, не го измисли. И тя там! Да, хора, напишете ми в коментарите кой е вашия любим сериал. Да, напишете, да гледам. Освен, сега разбрах, че е много популярен Ривърдейл. Предполагам, че обичате повече котки. Да. Ама аз обичам йорките като Дейни. Сигурно Моника отговаря за всичко. Така, да отговоря, не, Моника не отговаря за всичко, тя отговаря да дойде тук да си напудри косата, така, това, грим работи. Абе, няма значение. Котцето мисли сценарии, скетчове, снима, обработва. Никаква няма. За какво говориш така, като аз обработвам последните ни видеа? Да, не бе, просто пробвам да видя дали ще се скараме до края. Ще се скараме, продължаваш да се правиш. Не, значи работата си я разделяме, сега трябва да кажа, че Моника много добре обработва видеа. Ама аз не искам твоето признание, дай сега да почнем с моите въпроси. Един много важен въпрос, който всъщност много хора ни питат, и то е: разделяли ли сте се поне за един път, за кратко? Всъщност да, разделяли сме се. И то май е един път. Или 2-3 пъти. Чак 2-3 не. Ни лета, Моника. Но сме се разделяли. Едни истории, те са драми там. Да, разделяли сме се, защото така се случи просто. И така, Котцето тук си харесваше едно друго момиче. Те мен винаги са ме търсили сега, ама... Не, шкувам се. Ама важното е, че нещата се оправиха, иначе да, разделяли сме се. Така и когато... Така, следващото предположение е: Константин е срамежлив, но умее да го прикрива, а Моника е директна и обича вниманието. Това мисля, че ни описва много. Много, да. Принципно съм си малко срамежлив. Аз съм си много директна. Така че, да, наистина това явно ни познавате до много голяма степен, въпреки че не сме се срещали. Защото сме много истински пред камера сега, какво да кажа? Да, не сме се срещали с по-голямата част от вас, но пък явно, да, се лечи какви хората, защото ние наистина сме точно такъв тип хора. Следващото предположение е: предполагам, че обичате да спортувате. Да. Да.
повече няма какво. И ние не сме много сигурни. Предполагам, че обичате да пътувате. Да, много обичаме да пътуваме. Обичаме, да. Особено заедно. С кой аз, с който отидете тук? Обичаме до ресторанти, нещо, до баничарници пътуваме често. Най-редовно там до закусвалници. Има тук извън града едно ресторанче, обичаме с Станислав и Стефи да ходим там на Станислав, мое любимо. Да. Любимо мое. Предполагам, че Коцето да направи първата крачка. Не, втората беше. Не, вярно, искам да кажа, че искам да кажа една много ужасна история. В 6-ти клас, когато аз се влюбих в Коцето, аз поканих Коцето на кино на коледната ваканция и той ми отказа и каза, че не желая да излезе с мен. Така ли беше? Ти тогава знаеш колко кандидатки имаш? Ужасен си, честно. Тук има едно предположение, по което предполагам, че не се карате често. То е някъде по средата. Сега ще видиш колко се караме. Някъде по средата. Така, излизате често сред природата на разходка. Да, това е така много често. Отиваме на природата да се наядем. Правим си пикник. Ама и чак това ти скачваме разни неща, екопътеки, да, много обичам. Оле, маниче, още съм болен. На ония ден на 3 марта шипка покорихме. Не е за разказване. Кой първи предложи да стане? Това е въпрос, това не е... Да, нищо, предположи въпроса, давай. Какво? Предположи въпроса, слушам го. Предполагам, че Моника е малко по-мързеливата и лигава. Не се обиждай, Моника, не се обиждам, аз съм по-мързеливата и по-лигавата, така че... Да. Следващото предположение е Константин каза първи обичам те. Нямам спомен. И аз нямам спомен. И двамата заедно сме си го казали. Не. Да, едно много добро предположение. Мони яде повече от Коцето, между другото може и... Някога. Да, даже доста често. Малко странно, защото в принцип жените като отидат някъде на ресторант и ядат примерно половината яйца и го оставят на приятеля си, аз си изяждам всичко. Не, тя освен че изяжда нейното си всичко, тя принципно много се чуди по ресторантите какво да прави. Ние вече с Станислав и Стефито сме си поръчали, хапваме си и тя боцка. Нали, накрая ще си поръча, ще се наеде с нашите и с техните и това и да. Така най-вкусно, да ви сега? Добре, няма. Добре, предполагам, че най-добрите ви приятели са Стани и Стефи. Разкажете някоя история с тях. Ами предполагаш, да, добри са много. Много. Да. Какво? Най-добрите са ни, добре. Ма имаме и още приятели. Ма и те са ни приятели. И така истории много забавни ми с тях. Сега не знам кой от тях хубаво се разказвате. Никога не сте заглеждали друг друга, докато сте се разхождали двамата заедно. Аз не съм. И аз не съм. Какво значи загледам? Значи да е така да се обърнеш. Се обръщам. Чак да се обърнеш, не, ама като ми... Хората минават сега да си затворя очите, да се блъсна някъде. Предполагам, че се лъжете. Кажи сега, лъжеш ли ме? Лъжа се? Не знам. Някой път те лъжа, че не съм ти яла от храната. Вау. Ама нищо друго не те лъжа. Следващото предположение е, че сме разхвърляни. Моника много. Само аз? Тя моето стая разхвърляна, защото ти си в нас. Какво лъжеш? Предполагам, че Моника винаги мисли за храна. Не знам по-точно нещо от това дали. Значи, хора, давайте да минават тия въпроси, защото сега отиваме да ядем на ресторант. Сега си представете Моника какво мисли тук. Да, много съм гладна вече. Предполагате, че сме били най-добри приятели преди да се съберем. Всъщност не, аз много мразих Коцето. Много го мразих, той беше ужасен. И после го захаресвах. Готините хора са винаги мразни. И аз къде се напутах, не знам. Предполагам, че двамата обожавате да ходите на кино. Моника доскоро ми харесваше и тя беше такъв карак, че всеки път като отидем с нея на кино и все едни тъпи филми. Обаче сега обожавам да ходя на кино и всичките филми много ми харесват на кино. Да, така че ако не сте гледали последното ни видео с кино, което е много забавно, с Клино, тук може да излезе. Или тук, не знам. Хора, това бяха вашите въпроси и те повечето се... Предположения. Предположения. Повечето се преповтаряха, с това някои сме изключили. Надяваме се да сме говорили на всичко, което ви е интересувало и което сте предполагали, знаят дали е истина, дали не е истина. Ако не сме отворили, пишете в Инстаграм, в Фейсбук, в Twitter, в АБВ. Нямаме Twitter, обаче може да ни пишете навсякъде другаде, дори глупости. Да, тя Моника не знае, забравя от един месец тренинг е загубила, тук е кръгчето, тук се абонирате, ама задължително. Задължително, с камбанки, мамбанки. Тук ни е старото видео, което е едно кино. Да, горито тук, много забавно. Тук ни е предишното видео, тук е Моника, тук съм аз и това и ще се видим другата седмица и вече редовно ще се виждаме. Живи и здрави! И до следващото видео!